Здравейте, геймърчета, аз съм XGamer. Без днес ще играем Майнкрафт. Като сега това. Чак да ви разправям, играем 14.3. По миналия път играх 15, ама и махнах, защото не ми харесвам. Така, днес ще разгледам. Искам да я покажа моя парк и нещо ще го подобрим в него, който сега ще ви го покажа. Сега с лодки тук има, моите да катрни. Като изцяло, преди това да ви кажа, мапа можем да го пуснем като мап, това моя лорд. Така и фърчиме напред. Така, фагле. Чакай се. Там. Така, много трудно се управлява той чудо, значи да ви кажа, момчета и момичета. Той чудо много трудно се управлява. Даже едва го управлявам. Але бля. Стигал е. Майко. Малеле, половин час това. Да върви жуем. То пък се съблъска, значи. Тук ще спрем. Нали съм на креатив, що просто не плувах. Така, значи тук почвам. Сега ще видите по-горната част. Вижте сега тук стълбите. Направил съм осветление. И като се махнем, спирам. Тук има две котки. Тук врати, мати, всичко. Ако пускам мапа, мисля да го правя на survival. Сега. Тук трябва да почнем да строиме нещо. Ма не знам какво. Че стане ген тогас. Човек, да сложа едно легло. Да се наспам поне. Да се наспа поне. Това бива. Стига що. Чайте малко. Айде. Дождане легло. Сега тръгвам. Ой, не! Поправо е. Батита, пак съм майна. Човек, това пак 5 години ще го строя. Ще го строя 5 години. Представят ли си, майна? Сега да я го купчето, къде беше? Не. Кое? Сега слагам и това. Тук и оградата слагаме. Ограда. Стига е оградата, аз пък я прескачам, значи. Цветна ограда, значи цветна. Който го мързи, така е. Тук има място да риболовате. Човек, то тук на много скришно място е дупката. Хубаво, че там оня камък нямаше да се види, значи. Сега ще се върна след малко само и тия всички блокове да ги махна. Тук това цялото. Защото съм намислил нещо, което ще правя сега. Или пак ще се сета за... Да, наистина. До после. И ето, че продължавам. Сега само това да сложим тук. Тича. Изчайте само и това да направим. Майко, колко работа.
Ще там да ги оформим. Да. Той ве. Тук малко бъгвам, не знам що. Не съм сигурен дали е нещо от играта. От играта. Така. Съжалявам. Значи сега такова трябва да построим. Мисля да построим някакъв герой. Някакъв човек. Съжалявам, пих вода. Какво? Не може да пих вода ли, бе? Ай бе, майка му. Ще ползвам вълна. Крайно. Каква вълна? Каква? Бял цвят. Жълто. И това е. Значи сега първо правим някакъв такъв герой, ще направим. Аз не обичам тия да ги строя така. Мистер Луна Елена. Да пишете неща, аз не обичам. Да пише неща, не знам дали обичате. Не, значи... Брей. Дей като бях стопирал, бах ти мазните лагове ставиха. Дей като стопирах клипа, нали викам, много мазни, шибани лагове ставах. Шишет, бе, аз забравих тук да ги... Тия трябваше да ги манала, Въй, къв съм и аз. Що поне нима предстите. Значи косата тук как ставаше са две, първо едно, две, първо са едно, две почваме, после така, значи ни трябва ли да малко тъп човек ще стане, ама няма нищо. С някаква овяхнала коса, начи. Това много мазни лакове турило, ама... Жълто, така. Както и. Така, ако го направим, значи ще стане... Значи така... После така... Не бе. Изчайте за малко. Така, строихме вече човечето. Може малко е така нарочно, ако се питате защо шапката е така нарочно. Усмивката малко кривната. Тъй.
Кой ма? Стрели. Да, това беше от мен. Да ви хареса клипа. До виждане, ще има нови поредици.